направя разчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Централа, бързо, знам всичко за Аста. Помогнете ми, намирам се на улица Цар Борис III. Добре, ще изчакам подкреплението. И най-накрая пристигнах в София. Ти ли си новия? Да, аз съм новия. Имам няколко хладилници, вземи си една бира. Не пия, ама ще си взема кола. Добре дошъл в тайната организация за пара невъзможни иллюзии, шепнати пустоти, елегантни катастрофи и Асенчо накратко топи шпек. Момчета, имам важна работа за вас. Бързо елата в кабинета ми. Вашата мисия, ако я приемете, е да влезете в сградата на Аста и да се доберете до техния таен диск. В него има съдържание, което може да ни е полезно. Доколкото сме информирани, те искат да съсипат интернет пространството.